Какво ще се случи, ако първична черна дупка с размерите на атом премине през Земята? Какви ще бъдат последствията за планетата? И дали човечеството ще оцелее и как? Останете до края на видеото, за да разберете. Добре дошли в моят канал. Днес ще разгледаме една доста необичайна теория, която може да доведе до апокалиптични последствия за планетата, както и всичко на нея. Не забравяйте да харесате видеото, да го споделите и да се абонирате за канала. Теорията за съществуването на първични черни дупки е представена за първи път през 1966 година от Яков Зелдович и Игор Новиков, а първото задълбочено проучване е проведено от Стивън Хокинг през 1971 година. Тъй като напоследък се отвори тема за черните дупки, които теоретично биха могли да създадат в ЦЕРН с помощта на големия адронен колайдър, можем да разгледаме какво ще причини една черна дупка, която премине през планетата ни. Повечето обекти в космоса отразяват светлина и ако забележим опасен обект, приближаващ се към Земята, ще имаме възможност да се подготвим, но не и за черна дупка, тъй като те не отразяват светлина. Първичната черна дупка е теоретично космическо тяло, останало от големия взрив. Това е изключително малък обект, може би дори по-малък от атома, но невероятно плътен и тежък. Масата му достига 1/10 от тази на Земята. Ако такава черна дупка се сблъска с планетата ни, ще премине през нея като горещ нож през масло. Нищо не би могло да я спре. Тази черна дупка ще се блъсне в Земята с много висока скорост, около 32 000 км в секунда, някъде в центъра на Англия. Тя ще си пробие път през цялата планета и ще излезе от другата страна, някъде в Южния Тих океан, близо до бреговете на Нова Зеландия. Ще й отнеме около 5-6 минути, за да премине през цялата планета, а кратерът, който ще остави след себе си, ще бъде с диаметър не повече от 80-90 метра. Когато тази черна дупка излезе от океана, водата ще бъде засмукана към изходната й точка, поради внезапно повишаване на налягане и липсата на материя. Това ще доведе до огромна вълна цунами, може би дори повече от една. Те ще се разпрострат на големи разстояния и със сигурност ще засегнат крайбрежните райони. Има вероятност част от дупката да бъде запълнена, но не изцяло. Водата, която започне да се засмуква в тунела, ще предизвика огромни водовъртежи и дори може да доведе до промени в океанските течения. Този сблъсък ще предизвика серия от ударни вълни в земното ядро, които ще преминат през всички магмени камери на всички вулкани и ще предизвикат масови изригвания и земетресения. Възможно е също така да се случи разместване на земните плочи. Макар черната дупка да не отразява светлина, сблъсъкът и предизвиканите вълни, цунами и земетресенията ще бъдат засечени от сейзмографите и хората ще бъдат евакуирани. Много хора едва ли ще разберат сериозността на ситуацията и ще изгубят ценно време в събиране на багаж. Има много хора, които са привързани към вещите си, което ще им попречи да се отдалечат на време. Височината на такова цунами би достигнал 50 до 100 метра и може да проникне на разстояние от 5 до 20 км навътре в сушата. Всичко в това разстояние ще бъде унищожено и много хора ще умрат. Невиждано до сега мега цунами удари Нова Зеландия. Окланд, Уелингтън и Крайстчърч понесоха сериозни щети от мега цунамито. В Окланд 80 000 загинали и 30 000 изчезнали. В Уелингтън 10 000 загинали и 5 000 изчезнали. В Крайстчърч 20 000 загинали и 10 000 изчезнали. Спасителите все още издирват оцелели. Положението е критично. Земетресенията ще разрушат сгради, пътища и друга инфраструктура, което ще вземе още жертви. Ударната вълна във вътрешността ще разтърси богатата на газ вода като кутийка с безалкохолно. Хиляди тонове газ ще излязат от разтвора и ще се отделят от повърхността. Този огромен облак от въглероден диоксид, който ще се образува, ще се спусне надолу, измествайки въздуха и всеки попаднал в обсега му ще се задуши. Вероятно само растенията ще оцелеят. Хората едва ли ще се усетят, а дори и да успеят, вече ще бъде твърде късно, за да се спасят. Но може би най-опасното от всичко ще бъдат вулканите. Лавата, която изтича от тях, ще заличи всичко по пътя си и също така ще предизвика пожари, които да се разпрострат на големи разстояния. Отделно, пирокластичните потоци, които представляват смесица от горещи газове, пепел и скални фрагменти, ще се движат с висока скорост по склоновете на вулканите, унищожавайки всичко. Вулканичната пепел от изригналия вулкан може да се разпростре на стотици километри, затруднявайки дишането и причинявайки здравословни проблеми на хората и животните. Тя също така ще натрои водоизточниците и ще унищожи реколтите. Прахът и пепелта от вулканичната активност ще затъмнят атмосферата, водейки до климатични промени и понижаване на температурите. Това би предизвикало вулканична зима, която би имала тежки последици за земеделието и екосистемите. В сценарии за изригване на супервулкан, тази вулканична зима би могла да продължи десетилетия, а в нашия случай дори повече от едно. Много от живота на планетата ще изчезне, ще има масова паника, хората ще се опитат да избягат, но няма да има къде.
Дупката, създадена от преминаването на първична черна дупка, ще бъде нестабилна и ще започне да се запълва под въздействието на гравитацията и земната кора. Но това може да отнеме от няколко месеца до години. Хората ще трябва да се скрият, защото въздухът ще бъде негоден. Но къде биха могли да се скрият и да оцелеят? Най-доброто място за оцеляване в такъв сценарий биха били биосферите. Те са създадени да стимулират и симулират живота на Земята в изолирана среда. Биосферите са предназначени да предпазят всичко вътре от това, което се случва на планетата и да поддържат процесите, необходими за оцеляването на хората, растенията и животните в тях. Изградените биосфери обаче са малко на брой. Биосфера 2 в Аризона, САЩ, Eden Project в Корнуел, Англия, Bios 3 в Красноярск, Русия, Гринхаус в Антарктика, но те не са особено големи, за да предпазят човечеството от такива събития. Затова ще трябва бързо да се разширят и да се изградят още, които да бъдат далеч от вулканичната активност. Това ще бъде изключително скъпо начинание и навярно от тях ще достигнат само подбрани хора. Липсата на места за останалите хора ще предизвика масови безредици. Спасение за останалите хора ще има под земята и в бункери. Някои дълбоки пещери биха осигурили безопасност, но само за кратко. Хората ще трябва да се снабдят с големи количества храна, вода, както и филтри за пречистване на водата. Макар шансовете за оцеляване да не са големи, край на тунела винаги имало е светлина. Навярно един ден хората отново ще излязат навън и ще видят Слънцето, но колко ще бъде различна планетата ни и дали ще я познаят или ще бъде променена из основи, кои животни ще оцелеят и ще има ли нови видове, еволюирали, за да издържат на тези сурови условия, но това са въпроси за бъдещо видео. Надявам се видеото да ви е харесало, може да дадете палец нагоре и да го споделите, за да достигне до повече хора. Ако видеята, които правя, ви харесват, се абонирайте за канала. Ако искате да гледате друг апокалиптичен сценарий, може да натиснете на видеото пред вас. Благодаря за вниманието и до следващия път.